Здравейте, хора! Аз съм Симеон и както сте видели, днеска пак ще играем Clash Royale. Който не е гледал миналия клип на Clash Royale, да отиде да го изгледа. Днеска започвам направо с тази батълка. Днеска пак ще играем батълки. Който иска да гледа още Clash Royale и като цяло да следи моя YouTube канал, може да се абонира, да се лайкне. И сме комай 50 абоната, за което много ви благодаря. Така, който не ми е видял емотиконките от миналия път, сега ще ви покажа малко по-бавно, защото миналия път бързахме. Ето тази третата най-отгоре с книгата е много рядка по принцип и много ме кефи просто. И тук има още две. Ето е. Сега не го знам дали афака. И ще пробвам. Ето така. Който не знае, игра с Lumber Loon. И съм... И не минал. Като цяло дика ми, добре. Миналия епизод ви разправях колко е слаба меганайта. И току-що вие го видяхте. Сега някой мога да кажа, че това са три карти, са на макс левел. Но няма значение, меганайта и да са две и да една карта, пак ще го бият. Той е прекалено слаб. Следващия клип, който ще кача, ще е след ден 2. И той ще бъде на открити разлики, епизод 2, сезон 2. Интересно. Така. Лузърда ще го спрем с Валкирия. Оу, лошо. Добре. Оу. Така, добре се го изигра човека. Нямаш какво да направя просто. Перфектен файербол просто. Валкирията му умира. Не напълно какво стана нищо. Играта изнъж стана доста интересна. Трябва внимавам с този фриз. Миналия път тези тема биха зарадили фриз просто. Не беше яко. Ето. Този път поне го пусна сега. Това е много по-добре, че го пусна сега. Балона ще удари един път. Супер. Сега ще пусне Меганайт. Но си пазя инферното за... Балона. Лошо. Много лошо. Инферното защото не отиде към балона просто. Сега ще ми замразне колата. Да. Нямаш кола да направя просто хора. Миналия път забравя да така нещо, което също е доста важно, който не играе играта или не е играл от много давна, като нацените на тази кутийка горе в дясно. Там събирате 100 от ето е тези и отваряте чест, който ви дава всякакви различни, те са, да кажа, скинчета, ай, скинчета. Ето това са моите. Не са много, но са доста яки, има много яки. Аз, примерно, играя с ето тази комбинация. Ето я. И наистина брутално просто. Който иска мога ти да отваря, като не мога да събирате до 200 и да си отворите две кутийки наведнъж. Така, таман започвам и веднага моят противник пуска лава. Аз имам инферно, което е добре. Но не знам с какво ще помогне, с какво ще защити инферно. О, не. Много лошо. Друго ще има ли? Още по-лошо. Поне имам фаербол. Ако не за друго. Но не няма фриз. Ако има фриз е просто някакво проклятие. Има клон. Добре. Това не мога да кажа, че лава лун. Лава, като цяло декса с лава. Интересна скелета, която я привлека и ще убия с моите малки ларч. Три скелетчета. И неговата кула замина. Общо взето. Супер. В момента игра батълки, че колко да закачвам и да вземам пари, защото вземам максимално 12 000 нещо и 500, не помня точно и тези пари ми трябва, защото събирам 100 000 за да мога си макс на ебална след известно време. И... Общо взето... Да. Да мога си максам все още. О, тука... Сега инферното, да, лошо. Няма да запвам, няма смисъл, защото
то има. Когато ми пада, то ти ми ясно. Няма проблеми. Почти. Всеки трябва да правя видео, някой ми пише или ми спраща нещо, което е малко гадно, защото когато не играя пък, когато не снимам, изобщо не ми пращат. Да пробваме или един? Ай, пробваме. Да видим какво ще стане. Тук е ни скъличета. Wizard! Добре, само 10 лева. Това е много добре, защото в момента му събарям колата, може би. Не, няма да му събора колата, ще му стана много малко. И то, ако ще би моята, което най-вероятно ще стане, неговата дясна е буквално на един балон. 100% ще прави отново лава, балон и още нещо. Да. Това е гадно, защото имам само Inferno за повъздух. Той ще пусне малко си милиончета, а не скилят. О, не. О, не. Лошо. Току-що двете ми кули паднаха. Току-що стана страшно лошо. Добре, че няма фриз, че... Хора, току-що играта стана много интересна и той пак ще ме бият просто. Аз нямам никакъв опит в Clash Royale. Да, някакви три скелета ще ме бият просто, нямам дума. Поне му свалих две кули, взимам 1000 коинс, ако не за друго. Ето, 1250 даже. Кой ти ги дава? Максимум събирам и 12500, да, както казах по принцип. Имам вече 22 000. Значи, бях на буквално една победа да взема 5 епик карти и се доближа до макса на балона. Няма да се скоро да стане просто. Така преминаваме към следващата игра. Нашия опонент на такова с Принц. Интересно, скоро не съм играл срещу Принц. Отново скелетна. Защо всеки играе тъпата скелетна? Не мога да разбера. О, не. Най-вероятно след тази битка ще направя, ще спирам, просто ще приключвам епизода. Съжалявам, че има толкова малко битки, са кратки епизоди, но просто няма смисъл да ги правя по-дълго. Все пак има там 4-5 игри да гледате. В момента мисля да събирам малко еликсир. Тази бандитка не ми харесва. Чакам скелетът там. Принцип. Може би сега. Не? Той ми оставя елитката, което е голяма грешка, защото елитката ми на... Ого. Ето еба. Ето, разсеях се за момент и изпуснах. Може поне още хит да направи да го стане много малко. Пак взех добър демидж. Не мога разбира как всички са 12 или аз съм 11. Така, хора. Ще правя паузи по време на играта, когато не се случва нищо, защото да мога да правим все повече игри. Така. Тук е интересно, оставя си кулата. Не знам каква причина. И кулата му май пада. Не, не. Така трябва да използвам валкерата, за жалост. Трябва да събирам много бързо елитки, защото ще пусни принц или нещо такова. Сигурен съм. Мини-пек. Добре. Тази мини-пека се опитам да спресвам барчак. Лошо. Много добър запа. Запа е много полезно нещо. От сега ви казвам. Хора, свалям околата, няма го чакам. Ще направя някоя грешка и... Вече ми става те. Неговата кола е била буквално на 20 нещо. И просто си мисля, че трябва последния фаербол и го бия. И той изведнъж ми чупи моята кола и съм до там. Ето както сега. Ако не бях последния фаербола, не виждам, че остава много време. И просто съм до там. Пишете също долу в коментарите как е звука на играта. Дали се чувам добре, много ли тиха ли. Един много бърз лунбарлун. Тук му набих добър демидж на главния товар. Колата му пада. Good game.
Супер. Аз за втора кола съм взел 750. Това не го знам, това е добре. 1300. Е, това е хубаво, ти играете баталките, да не бъде страх да си играете баталките, ако не сте от 16 арена нагоре. Защото така печелите 12 500 много лесно. Това са ви много лесни пари. Така хора, сега преминаваме към последната игра за този епизод. И след ден 2 очаквайте открити разликите, епизод 2, сезон 2. Много добър зап. Супер! Тук е поне 2 хита. Не, за 3 няма да стане. Не може за малко, нещо. Така, 2 хита, напълно доволно. Тая бандитка без проблем ще се справим с нея по принцип. Мега найт, интересно. Няма да се използвам Инферно Дрегана обаче. Просто не искам да го използвам все още. Бумбаржак за 10 лева може да звуча малко, но е много опи. Там аз се чух за какво се използвам Файербола, ето за какво. Мога да му целия кулата. Така мога поне пак на такова сход Крайгър, който мога ми създаде огромни проблеми просто. Фаеркракър, не знам как се казва там. Право ми взема здравето. Тук да се играе за една кула, няма да бъде за две. Трябва да стане нещо голямо, брат. Кой да вземе първата, кой и другия да там просто. Пред мен поне така. Не се спомня, а той има запита, вярно. Как ги мразя тези запита? Ето. Чето не знам сега, ти много тъп ход беше от него страна. Вярно, че имаш шанс, го забрах. Електровизарда. Право забрах за него. Майко кулата мина. Буквално нищо. Лошо. Много лошо. Явно май пак ще загуби. И пак паваме хора. Просто имаме една победа. Не иска да правите. Вижте няколко му става кулата. Нямам дума. На един файербол. Нещо. И така хора, това е всичко за края на този епизод. Ако ви харесал, дайте лайк, абонирайте се, да станем 50 абоната вече по-бързо. И айде бай!